териториите на днешен Казахстан и Узбекистан са открити първите свидетелства за опитомяването на коня. От Припамирието коневътството се разпространява в Шумер, Акад, Елам, Ариана и древна Балкхара. В определена степен то става един от атрибутите на персийската култура. Тохари, саки и масагети привнасят нови умения в изкуството да яздиш коня в мирно време и на война. Кампания против Персия, Александър Македонски многократно се среща с прочутата бактрийска конница. Династичният му брак с принцесата от Балкх, Рохшана, известна от гръцките извори като Роксана, е една от стратегиите му за мирен изход във войната с Бактрия. След разпада на Великата Кушанска империя, арменските източници посочват народа на булхите или българите, като принудително преселили се от Памир към Кавказ. Три века по-късно българският военен контингент участва в Хунския военно-племенен съюз, увлечен от неговия марш, заедно с множество други народи. Едни свидетелства говорят за родство на българите с скити и сармати. Други считат уменията на конницата ни за плод на участието ѝ в няколко военно-племенни съюза. Търсейки отговор на възможната връзка между Раке Модар в Афганистан и Мадарския конник, експедицията ни се устремява към диплите на великата планина Памир. Ну, вы потом посмотрите, там есть наскальные рисунки, которые тоже датируются третьим тысячелетием до нашей эры. И они по происхождению своему относятся к иранской группе, которая там раньше использовалась этот, так сказать, битреугольный стиль на посуде четвертого тысячелетия до нашей эры. На посуде просто рисовали таких вот животных, которые потом у нас оказались на наскальных рисунках. Таким образом, у нас получается, что заселение, которое раньше считалось, что с востока, с восточного Памира, саки, надо и поехали. На самом деле, сегодня это не подтверждается. Угу. Наоборот. Насочени от професор Мира Бубнова, попадаме в хладните зали на музеите в Таджикистан и Узбекистан. Тук има експонати от различни епохи и културни региони. Въпреки влиянията, предметите на бита могат да бъдат лесно разграничени. Общото между тях е, че те са били потребявани от уседнали земеделски народи, развивали паралелно скотовътство и особено коневътство. Експедицията обръща внимание на подобието в седлата. Отбелязваме наличието на стилизирана конска глава в предната им част и в Памир, и в покрайнините на Балк. Сбирката на музея в Хорок разкрива подобна картина. Уседналост, комбинирано стопанство, земеделски и строителни традиции. На територията на областта Бадахшан заснемаме многократно разновидности на могилни погребения. Предстои тяхното сравняване с кавказските находки, свидетелстващи за най-ранното българско присъствие на територията на Европа, както и с по-новите български земи на Балканите. Вниманието ни е привлечено от каменна глава на сакски войн, много близка до неотдавнашната находка от Плиска. Съпоставянето на огромния археологически материал от Припамирието с резултатите от нашите теренни проучвания е задача за няколко поколения учени. Но тъй като и най-дългият път започва от първата крачка,
Експедицията заснема, описва и събира информация от всички възможни източници, любезно предоставени ни от нашите колеги. Архитектониката на Памирската къща е проста. Квадратна основа, нисък чердак и капандура в центъра като димоотвод. Наровете я опасват от четири страни. След заснемането на макета влизаме и в истински памирски дом. Това е още от Тегбери. Така се строи. Оградите по селата са отделан камък или каменни късове, а градините са опасани с жив плет. И тук някои къщи са бедни, други богати и добре измазани. На плоския покрив обикновено се сушат и складират пипер, сено, дори и кравешки изпражнения. По селата има и къщи, които явно са строени по друг образец. В градовете преобладава бившата съветска архитектура. Сградата на Хорокския университет се отличава от обикновените градски къщи само по размера си. Казвам се Шер Мохамад Хасани. Учил съм в България, завършил съм тук висше образование от може би около 32 години живея в България и съм радостен, че мога да бъда част от това събитие, което е започнато от учените, афганистанците и прабългарите са арийски племена. И това значи, че преди новата ера в Афганистан има такава империя, която се нарича Ариана. Ариана е съществувала до идването на исляма в Афганистан. И след това по време на исляма Афганистан се преименува и се казва Хорасан и след това става Афганистан, се преименува на Афганистан. Най-важното, че столицата на Афганистан по онова време преди исляма и преди новата ера се казва Балх. Прабългарите са тръгнали от там. Това е бил градът, който се е наричал по онова време майка на градове. Прабългарите също са арийски племена, които са тръгнали оттам и коренът не е общ, както и в нашата история също е доказано и се пише, че арийските племена са стигнали чак край Дунава. Първото ни запознанство с плана на крепостите е отново в музеите. Отначало цитаделите са били правоъгълни, а храмовете на огъня – кръгли. По-късно някои крепости стават кръгли, а храмовете – правоъгълни. Нашият хазаин, Мохаммад, ни придружава до Бадахшан, защото искаме да ги видим с очите си. Напредваме бавно по планински пътища, пригодени за джипове. Правим оценка на Сакската крепост от 2 век преди новата ера, държана преди арабското нашествие от легендарния владетел Каахка. Строителните традиции са близки до заснетите от нас на територията на древна Балкхара. От кръглите стражеви кули до принципа на градеж – първо камъни, а после кирпич. Правим паралел с някои български крепости, които са били издигани на ключови места, за да контролират пътищата по долините. Още по-високо в Вахан, крепостта Даршай Кала,
се издига на почти 300 метра над пътя. Край нея има остатъци от огнен олтар. Крепостта е използвана и по време на гражданската война в Таджикистан през 90-те години на миналия век. Материалът тук е само камък, какъвто наоколо има в изобилие. Помещенията отвътре са измазани. Навсякъде прозорците са като бойници. Намираме се в подножието на крепостта Янчун и над мен, която е построена, датирана 2 век преди новата ера. Била е населявана до 7 век от нашата ера, около 50 000 град. Крепост, която е обслужвала защитата на цялата долина, кръстопътен пункт по река Бахан на запад и контролира пътя към Хорок през планината. На карте Таджикистана обозначено, что значит второй век до нашей эры, 7-8 век нашей эры. Крепость носит имени Каахка. Каахка по переводе значит, означает, что самый длиннейший человек в мире. Здесь он сидел, у него Тянч, река Тянч. Там он был, короче, свои ноги. Еще есть легенда, что у Каахка конь был. Вот теперь представьте себе, что значит конь тогда какую длиной. Ну, это такое стратегическое место. Жили они здесь, основали крепость. Вот, ну, здесь вот это Ямчунское ущелье, богато, и здесь есть рубин, здесь есть изумруд, здесь есть золото. Ямчунската крепост е една от най-големите сакски твърдини в Памир. Мнозина специалисти смятат, че саките вероятно са родствени на нашите предци, които, пристигайки в Европа, строят крепости и градове. Ако българите са живели по тези места, защо са ги напуснали? Един възможен отговор за това ни дават на стената на Балк. А на онзи хълм е било място за екзекуции. Всички тези неща подробно са описани в книгата «Балк в историята». След последния кушански цар Васишха управлява един жесток цар с прозвището Кръвопиеца. Когато по време на работа вижда, че роб или рубиня повече не могат да